И отиваме на митингата, обаче спираме отвънка и ме кое ме подразни. Спираме ние на нашата родна тъпа митника, обаче отвънка се оказало зелена зона. Представяш ли си ти, моля ти се, не щеш. Спираме ние, викаме на някакви митничари тъпанали отвънка. Абе, момчета, кафеджи. Абе, момчета, тук синя зона ли е, зелена ли е, или е територия на, да не казвам Бойко Борисов, но на митник. Не, вика, тук е зелена зона, И така, и аз не досах и взимам кашоните да влизам навътре. Обаче правя маймуна. Викам, колко е чисто тук в коридора, как лъха, не лъха, не мерише на корупция, на колко и глупо. Те отида слушат някакви това. И взимам цигаря, като се не вяз, и гледа, че аз починам с една кашон на място, така като си досага една кашон, като линейка. Оле, виде човек и да вика. Абе, викам, виде ли колко съм, как викам, без да искам да досага жена ми, така викам, извади някаква шлива, чак му оплаши. Викам, миналата година, викам, за първи път и видях като поведе, викам, аз оплаши колата, викам, ще фърли колата от къде, а аз млъкнах. И аз даже не успях да поведам, че аз млъкнах и оплаши. Леле. И он е така като гръмак, кашона като бръмбар, това фуп, поднесли го вътре, обаче вътре се оказва, че една нейна приятелка, как се казваше тя? Стела е, тя си ми е Стела. Тя преди време прещава раздети много полети и са си направили, запознали са с приятелки. И какво се оказва, видях тия двете, че са в близки контакти. Викам, аме, вие сигурно ще си говорите цял ден тук. Аз ще ходя вънка да пушим един цигар. Тя просто се държи с мене. Напоследък много интересно. Тя казва, че да не се притеснява от мене. Ми дава 10 кинта. Ето, маме, ходи си ден на шоколад, си ден на кафен, с цигарки по-малко. И чакам вънка, аз ще дойде, аз получи. Това идиот ще не, аз имам да изтъркам, да имам булки, баблички. Седам в глада, съм си ради и слушам. И чакам, чигувам се, маме. Това е в кръга на майтапа. Знаеш, че так ли си пинали малко повече, мога да си пея майтапа. И викам на този пич отвънка на гишето. Видя ли как е накарах, викам жена ми да вкара кашона, бе, човек. Мене ми е то поведение, крак ме боли, на то падна от мен. Вика, бати, и какво нещо, викам, не ме видял. Ама не, за бързо с две приказки сменихме. И той вика, но тя вика има връзки вътре привилегирована с това. Викам, да, какво има връзки, викам в митницата. И тя викам някой цар, ако се разлага малко тази, че изгледа, че е някой контрабандистка. Викаме, той е легнал от Мексика.